уважаеми колеги. Съвсем накратко ще представя данни от моя дисертационен труд, като част от моя дисертационен труд относно пациентски въпросници и скали и връзка с клиничната активност при псориатичен артрит. Псориатичният артрит е прототипен представител на серонегативните спондилоартропатии и е представителят с най-много клинични прояви и представителят с най-много внедрени през последните години индекси за оценка, както на самите прояви, така и пациентска оценка, така и критерии за ремисия и за терапевтичен отговор. И на тази табличка, на тази диаграма съм представил някои от най-използваните валидизирани методи за оценка на различните клинични прояви на псориатичния артрит. Както виждате, те са твърде много и ако бъдем сериозни, всъщност в клиничната практика трудно биха били приложими с времето, което разполагаме. И цялостната оценка на болестната активност е трудно приложима, а и повечето индекси, които ви представих на предишния слайд, се изчисляват трудно, някои изискват обучение, някои изискват и употребата на специални уреди, като например дактилометър. Логично възникват и някои въпроси. Кои прояви на псориатичния артрит отразяват най-много върху качеството на живот на пациента? Тоест, ако знаем кои прояви се отразяват най-много, може би бихме се фокусирали в нашия клиничен преглед, в нашето ограничено време, да обърнем внимание точно на тези проблеми. Може ли чрез един или няколко пациентски инструменти за оценка набързо да добием представа за клиничната активност на псориатичния артрит? И може ли чрез пациента набързо или поне да добием представа поне за ефекта от терапията? За да отговорим на тези въпроси, проведохме проучване, което се поставихме следната цел. Да установим връзката между пациентски въпросници и скали и клиничните показатели при пациенти по псориатичен артрит. За да постигнем целта, поставихме следните задачи. Да се определи влиянието на отделните клинични прояви върху перцепцията на болните за болестта. Да се определят cut-off стойности за чувствителност и специфичност на оценката за глобалната активност на пациента и две визуални аналогови скали за оценка на ефективността на терапията при класифицирането на пациентите в ремисия според DAPSA, CPDAI и минимална болестна активност. Материали и методи, това е кросс-секционно проучване, 142 пациенти с псориатичен артрит, нелекувани и лекувани с метотрексат, блокир на тумор некрозис фактор алфа и 12-23, извинявайте за грешката, антагонисти. Използвани са пациентски въпросници, някои стандартни, като глобална оценка за активността на болестта по визуална аналогова скала, оценка за болката, HAQ-DI, генеричен въпросник за инвалидизацията, специфичният за псориатичния артрит въпросник Psoriatic Arthritis Quality of Life и предложени от нас две визуални аналогови скали за оценка на пациента за терапията върху ставните мускулоскелетните оплаквания и върху кожните прояви. Оценихме клиничните прояви, брой болезнени уточни стави по ESR66-68, ентезит чрез лид синтезайтис индекс, дактилит чрез лид дактилайтис индекс, кожно засягане чрез ПАСИ и нокътно засягане чрез МНАПСИ. Активността на болестта и статуса на ремисия определихме според DAS-28, DAPSA, CPDAI, PAS-DAS и критериите за минимална болестна активност. За статистически анализ използвахме SPSS версия 21, като използвахме предимно непараметрични, първо теза нормалитет на Колмогоров-Смирнов, непараметрична корелационен анализ по Спирман, множествен линейен регресионен анализ и рок анализ. Тук съм показал въпроса, чрез който дефинирахме двете визуални аналогови скали, как бихте оценили ефекта от терапията върху вашите мускулоскелетни симптоми и как бихте оценили ефекта от терапията върху кожните симптоми, като за разлика от скалата за глобална активност на заболяването, по-високите стойности бяха свързани с по-добър ефект. Тук съм показал корелационен анализ на кои клинични фактори са свързани с глобалната оценка на пациента и се вижда, че най-голяма корелационна връзка има с болезнени оточни стави и ентезит, като кожните прояви имат по-малка връзка с глобалната оценка на пациента. След провеждане на множествен линейен регресионен анализ доказахме, че независими предиктори за глобалната оценка на пациента за активността са ентезит, оточни и болезнени стави, нито един кожен или кожен симптом на това заболяване. Направихме и корелационен анализ да видим кои клинични прояви повлияват
специфичния за псориатичен артрит въпросник, псориатик, артритис, quality of life. Тук отново предимно мускулоскелетни прояви, като при множествения регресионен линеен анализ установихме, че отново ентезита, оточните стави и в по-малка степен паси, т.е. кожните манифестации, са независими предиктори за псориатик, артритис, quality of life. Инвалидизацията на пациента, измерен с HACDI, установихме, че се влияе единствено от мускулоскелетни симптоми и тук на първо място пак отново излиза ентезита и тук като друг независим предиктор това са оточните стави. Установихме, че нашите две предложени аналогови скали имат добра корелационна зависимост с съответно оценката за повлияването от терапия, на терапията на мускулоскелетните симптоми от терапията корелира добре с ставните манифестации, индексите, глобалните индекси, които включват предимно ставен компонент. И установихме добра корелация на оценката върху кожните прояви от терапията, върху кожни показатели, както от страна на пациента, така и клинични кожни показатели. Направихме рок анализ, за да установим гранични стойности за специфичност и чувствителност на глобалната оценка на пациента спрямо класифицирането на пациента в минимална болестна активност и установихме с сравнително добра площ под кривата, че при стойност на глобалната оценка на пациента за активността под 29,5 мм с 84% чувствителност и 77% специфичност може да класифицираме пациента с минимална болестна активност. Относно предложените от нас индекси, установихме също много добра площ под кривата и установихме, че при стойности на аналоговата скала над 60,5 мм с 91,1% чувствителност, пациентът може да бъде класифициран в минимална болестна активност. Подобни резултати установихме за същата скала, но с друг критерий за ремисия, CPDI ремисия, който е сравнително стриктен критерий за ремисия, с добра стойност под кривата, при стойности сходни на 65,5 мм, с 88% чувствителност и 68% специфичност за постигане на CPDI ремисия. DAPSA е най-консервативният всъщност индекс за ремисия, т.е. много малко пациенти, ако сравним с CPDI и минимална болестна активност и DAS28 ремисия, който пък е най-либерален индекс, този е най-консервативен. Също установихме, че тогава при стойности над 74 мм на оценката за ефекта върху мускулоскелетните оплаквания на терапията, 89% чувствителност и 79% специфичност може да се твърди да се класифицира пациента в DAPSA ремисия. И от настоящото изследване може да се изведат два основни извода, че мускулоскелетни симптоми при псориатичния артрит има значително по-голямо влияние върху кожните оплаквания спрямо перцепцията на пациента за болестна активност, като ентезитът е една от подценяваните прояви. И визуалните аналогови скали, както добре известната глобална оценката на пациента за глобалната активност на болестта, както и предложената от нас оценка на ефекта от терапията върху мускулоскелетните прояви в по-малка степен, понеже заради ограниченото време, понеже имаше малко по-слаби резултати за другата скала, която предложихме, съм показал само за тази, биха могли да спомогнат за сравнително бързо и точното класифициране на пациентите в ремисия и минимална болестна активност. И благодаря за вниманието.